налея вряла вода, изчаквам я да кипне и я посолявам. И докато това стане, разполовявам патладжаните на две. Ето как италианците си приготвят ястие с този зеленчук. Ние в нашата кухня само издълбаваме средата. Разбира се, поръсваме със сол, за да се отседи горчивия сок. И после печем с плънката, било то зеленчукова или местна. Тук обаче, след като се разполовят патладжаните, се правят по два разреса в средата. И не повече от 5 минути трябва да ги варим. Сега ще сложа и солта. И само, както казах, ще изчакам водата да кипне. Ето една втора от супената лъжица. Достатъчна, за да се посоли водата. След като са патладжани по-болонски, значи месото трябва да е телешко. То е под формата на кайма. И за тези 3 патладжана около 250 грама ще са ни достатъчни. Като разбира се, ще използвам и сърцевината на патладжана. Сега, докато чакам да изтекат 5 минути, не повече внимаваме да не ги преварим, защото ще се разпаднат и трудно ще се напълнят и запекат. Да видим как става плънката. Взимам един от по-дълбоките тигани и трябва сега да се нареже една много голяма глава кромит лук, приблизително от 200 грама, или две по-малки ще бъдат съответно, на жулиен. Първо само ще почистя една част от ципите, които са останали в самата сърцевина на кромида. И се старая, след като разполовя голямата глава кромит, да се получат едни много тънки ивици. От една страна половината са за плънката, а с другата половина изпържен кромит ще покрия плънката и така ще гратинираме във фурната. Интересното при рецептата е присъствието на зелени маслини. Домата е класически продукт за италианската кухня. Някои могат да направят асоциации с прочутия сос болонез. Този с каймата, с който гарнираме спагетите. Важно е да имаме свежи подправки, може и сушени. Аз ще ви покажа пресния риган как изглежда. Много готви с него, но сравнително рядко съм го използвал в кухнята. На бон апети! Сега, ако смятаме, че ще готвим италианска класическа кухня, зехтина ще е мазнината, макар че има рецепти, в които не винаги той е задължителен, но при тази просто се препоръчва. Ето е главата кромит, вече е нарязана на ивици. Сега ще нарежа и 3 скилитки чесън. Много чесън трябва да се използва в тази плънка. Не е нужно да се наситнява. Достатъчно ето така на филийки да бъде нарязан, за да се усеща аромата му. И като начало слагам главата кромит да се запържи, докато леко започне да се зачервява. Ето, че сега ще извадя една малка част от запържения кромит. Ще видите колко апетитни стават патладжаните, когато се поръсят с тези ивици и се запекат. Получават се едни много красиви златисти ивички върху плънката. Време е сега, както казах, за чесъна. И след това веднага започвам да режа домата, като го добавям и изчаквам да се изпари отделилия се сок. Достатъчно е да бъде нарязан на малки парченца. Преди това обаче вече ще махна патладжана. Трябва да изчакам да изстине, за да мога да отстраня месестата част, която се скълцва и добавя в тигана при зеленчуците. Ето, вижда се, че е омекнал. Пак казвам, не бива да ги
преваряваме, защото ще ни е много трудно после да ги напълним и те да не се разпаднат докато се пекат. Един по-голям домат изберете, режете го на купчета. Все още можем да ползваме пресните домати, които, разбира се, дават съвсем друг вкус на ястията. И сега ще се намали силата на котлона, за да се позадуши домата с кромида. Едва към края се добавя телешката кайма, която само трябва просто да се намачка, за да стане на ситни гранули и да се пристъпи към подправяне. Ето с ножчето съм отстранил една част от месото на патладжана и след това с лъжицата изчиствам, така че да се получат лъчици. Месестата част вече е наситнена и сега я изсипвам при кромида и домата. Още около минутка-две трябва да трае за пърженето и на месестата част. Тя от своя страна поема соковете, които са се получили в съда. И мога да премина към наситняване на маслините. Много е важно те да са зелени, дават специален вкус на плънката. Като естествено по-лесно е да си ги набавим вече почистени от костилките, за да се налага да губим 10 на 15 минути време в изчистване на костилките на тези маслини. 10-15 броя са достатъчни, или около 30-40 грама, може и малко повече. И за това внимаваме с солта. Значи сега ще подправя с половин чайна лъжичка сол, като слагам тези хубави зелени маслини. Дори който харесва морските ястията с морски продукти, може да сложи от тези маслини с аншоа, които се предлагат в магазините. Това е често срещана комбинация в кухнята на Прованс, т.е. Франция. Риба и някакво месо. Най-често аншоа плюс пилешко или аншоа и телешко. Така че можете да експериментирате. Получава се вкусно. Ето, значи маслините са тук. Солта да не пропусна. Половин чайна лъжичка. И е време сега за каймата. Сега ще използвам един уред, който наскоро научих, че върши идеална работа, когато правим плънка за сърми, за пълнени зеленчуци. Това е шпатулата за правене на картофено пюре. С нейна помощ много лесно се намачква каймата, така че да стане на ситни гранулки. Сега вече ще си помогна и с лъжицата и можем да пристъпим към подправянето с риган. Сега ще ви го покажа как изглежда пресния риган. Ето го. Много се радвам, че днес го видях на пазара. Ето тези ситни листенца. По съвсем друг начин ухае пресния риган, сравнен с сушения, който често ползвам. Наричат го в нашата страна овчарски босилек. Достатъчно е да ползваме листата от една или две клонки, вече в зависимост от предпочитанията. Значи, две клонки горе-долу се равняват на една чайна лъжичка сушен риган. И сега направо на ръце, с ръцете, накъсвам листенцата, за да ги прибавя. Някои дори бъркат ригана с чубрицата, защото имат някаква обща прилика в вкусово отношение, но разбира се, съвсем различен. И сега мога вече, след като разбъркам, сол съм сложил, домата е вътре, значи остава само да напълня патладжана. И сега към края обещаните вече ивици лук
с които покривам частично патладжаните. Ето, че тук почти не остана за последния, но ще взема от някой друг малко, така че да се карамелизират, докато се пекат. Остава сега да поставя тавата във фурната. Тя е загрята до 180 градуса. Там около 20-25 минути трябва да се пекат патладжаните. Докато се зачервят, имаме предвид факта, че сме ги варили известно време, така че те вече са доста меки и практически остава само отгоре да се зачервят и да се карамелизират. Можете и по желание да ги поръсте с някакъв кашкавал. Италианците естествено използват любимото си пармиджано или пармезан, както казваме в България. Това е рецептата. Сега ви предлагам съставките, за да си ги запишете. Пълнени патладжани по-болонски. 3 средни патладжана. За плънката 250 грама телешка кайма, 2 едри глави кромит лук, 3 скилитки чесън, домат, 10-15 броя обезкостени зелени маслини, 4-5 супени лъжици зехтин, листата от 2 стръка пресен риган или чайна лъжица сушен, половин чайна лъжица сол. Сега във втората част на предаването искам да ви покажа едно зеленчуково ястие с ориз, защото не всички ядат месо, все повече се увеличават вегетарианците, в това няма нищо лошо. Ще видите ориз пилав с чушки. За целта е нужно да нарежем много кромит лук на дребно. 2 глави поне. Тези са големи, значи около 300 грама. Също така трябва да разполагаме с 4-5 чушки. Желателно е да са и червени, и зелени. Ако намерите и други цветове, сложете ги. Още по-колоритен ще бъде ориза. Мисля се досещате, че става въпрос за ястие от турската кухня, макар че и кавказските страни са много популярни със своите рецепти за пилав с най-различни меса, най-вече овнешко, с тафиди, с бадеми, с пилешко, ярешко. Сега обаче ние ще направим един вегетариански ориз с чушки, така както подобава на едно ястие за средата на септември. И щом говорим за ориз пилав, значи, знаете, турските ястия с ориз винаги се готвят с много масло и малко зехтин или олио, за да не прегаря маслото, защото в ориенталската кухня техниките на готвене изискват продължително време да се запържват отделните продукти. И затова сега кромида, който нарязах, трябва да се пържи поне 10 на минути. Съответно, слагат се 50 грама краве масло и 2 лъжици зехтин. Казах защо е зехтина, за да не прегаря маслото. Щом достатъчно се сгорещи мазнината, е време кромида да се запържи за 10 минути, като се бърка на умерен огън, докато започне леко да се зачервява. Ще видите, че по този начин, после добавяйки ориза, той става много по-различен и много вкусен. Аз наистина си признавам, най-вкусния ориз опитах в Турция, когато бяхме с Бон апети в Истанбул и Измир. Питах местните майстори каква е тънкостта. Те очудено ме гледаха. Никаква. Като за тях този начин на готвене на ориз е стандартен, но за нас не е. Ние по малко по-различен начин готвим ястията с ориз. Сега може и да не е от най-здравословните методи на готвене това запържване продължително на кромида, но си е характерно за тази част на света. Време е да се наситни чесъна, 2 големи скелетки и да се добави при кромида. След секунди трябва да сложим и ориза.
И сега изниква въпроса какъв ориз да ползваме, след като в днешно време на пазара има 5-6 вида във всеки магазин, да не говорим в супермаркетите, където се стига и до 15 вида. Мисля си, че в случая, ето, този ориз, с който пълним чушките и сърмите, или така наречения бисерен, перлен, българския ориз, е най-подходящ. Но може и от дългозърнестия тип басмати, който е доста по-скъп, да не кажа двойно повече, може да се употреби. Ето сега къде идва тънкостта при приготвянето на един ориз пилав. Много е важен момента ориза да се пържи в продължение на 3-4 минути в мазнината. Затова се налага и да ползваме повече масло и олио, отколкото при обикновените гозби. Като на умерен огън пържим и разбъркваме. Пържим и разбъркваме и така в продължение на 3 до 4 минути все едно правим плънка за сърми. После, следващия много важен момент е съотношението ориз-течност. Тя може да бъде под формата на бульон, пилешки, зеленчуков или телешки, но може и вода, както ще направя сега. Сега няма да ползвам никакъв бульон, защото имаме много подправки и някои от тях ще ви се сторят странни, но ако ги запомните и ги употребите, ще видите, че наистина има защо да се сложат. Ето вече започна да ухае много приятно на тази комбинация от запържен кромит и ориз с чесън. Подправката, която ще сложа е канела, е повече от четвърт чайна лъжичка. Следващата съставка е кардамон. Виждал съм го навсякъде в страната, вярно в малко по-големите магазини, в опаковки. Слагаме 3-4 зърна от тази източна подправка и кимион. От тук изсипвам около една чайна лъжичка, но не пълна. Още трябва да се разбърка всичко и започва вече наистина да ухае. Невероятно. Сега, на 400 грама ориз слагам 1 литър вода. Не както казват 1:3, случен е по-малко. Като сега трябва да се намали силата на котлона. Ще сложа сега една чайна лъжичка сол и така изчакваме да се задуши около 10 минути ориза под капак на много тих огън. Сега да видим какви са зеленчуците, освен чушките, които трябва да участват в нашия пилав. Един морков се реже на много тънки ивички, защото ще се вари сравнително кратко. Затова съм нарязал морква предварително на лентички и след това се старая максимално да го наситня, за да се получат тези малки парчици. След това имаме по 2 червени и по 2 зелени чушки, които също така се режат на ивички. Това, което мен много ме впечатли в Турция, е, че винаги там, когато готвят с домати, ги обелват. И по този начин и аз сега ще постъпя. Обелил съм един домат. Много майстори готвачи попитах защо винаги белят доматите. Никой не успя да ми отговори, но така или иначе това е традиционно за турската кухня. В ястията да се слага обелен домат. Значи един морков, 2 зелени и 2 червени чушки и един обелен домат. Ето какво става в нашата тенджера. Остана само под ориза водата, която сега ще задуши зеленчуците, като се получава нещо като варене на пара. Затова ги поръсвам върху ориза, без да се разбърква, за да може под капак още около 10 минути да трае задушаването. И след морковите и чушките ще нарежа и домата и ще го добавя ето така на дребни парченца към зеленчуците. Трябва всички зеленчуци да се поръсят с сол, още малко, така че да не стои безвкусно ястието. Значи още около 10 минути сега под капак задушавам, като не забравям да поръся с малко сол и отгоре всички продукти.
Ето по този начин зеленчуците са свежи, задушили са се на пара, хрупкави са. Сега внимателно трябва да се разбърка. Може да видите зърната ориз, как изглеждат. И към края ще добавя малко грах само за цвят и за свежест, но казвам, слагаме от този грах само ако е замразен, тъй като е мек и няма нужда да се вари. Внимателно разбърквам. Време е сега вече да оттегля тенджерата, мога да го сервирам, а вие си запишете съставките след рекламите. Мястото, на което съм бил, което няма нищо общо с това, което съм виждал до този момент. Безспорно това е Афганистан. Тази събота в Иначе гледайте. Защо Фил Колинс се оттегля от сцената? Как Мел Гибсън си отмъсти на папараците? Как Холивуд увековечи славата на Рей Чарлз? Какво прави от един мъж Супермен? В събота от 14:30. Ориз пилав с чушки. 400 грама ориз, 100 грама замразен грах, 2 глави кромит лук, около 300 грама. Две зелени чушки, 2 червени чушки, 2 скилитки чесън, морков, домат, 50 грама краве масло. 3-4 зърна кардамон, 2 супени лъжици зехтин, чайна лъжица кимион, чайна лъжица сол, четвърт чайна лъжица канела. Остава един ден до началото на учебната година и съм сигурен, че всички мълчугани ще се възползват от него, за да направят щуротиите, които са пропуснали през лятото. Вие им пригответе патладжани по-болонски и ориз пилав с чушки, за да им дадете повече енергия и да се чува повече глъчка. Утре ще готвим с първолака Гошко. Ще видим много любопитния за мен сандвич светофар. Надявам се, че ни очакват много забавни минути с неговите ястия. В 9:30 ще бъдем тук в кухнята на Бон Апети. До тогава!